къпа вече, защото сме за четвърти път още един път, ако се изкъпа. Днеска то ще е вечерта обаче. Еми, аз сакка, не съм брат ми, нещо. Майка да си ебал. Някак ми лети тук, бе. Иска да ми взема камиона. Аз си го взимам бавно, като бавно разбиваш. А, той ще втория взема. Дай бе, хилни се, един час ще натискам тук. Бункер па имало пред мен. Дай го видим. Бункер. Майко, брат. И какво ме, докато се усетиш и ме. Ме гъзе, брат. Разбра ли? Гъзе. Тя ще има. Добре. Колко пари има? $900. То никъде не е било, бе. Къси, бе. Какво заградено ли от сега, бе? Не мога изглежда, бе. Ай, така. На центъра. Да. Централно место. Не ми се обикаля, но... Enemy UAV active. Чакаме ако да влезе тук. Аз съм на централно място. Relocating. Cancel that. Чу, че си говорил, викам за мен. Ей, Мишо, ти седе преди, бе. Ти седе преди да гледаш, бе. Ако беше данката Бахама, знаеш как го познавам? На него само като погледна в лобито, дали някой гледа и той изчезва и ще толкова вздухам. Какво скача така, мършо? Ах, карта си има. Искал се да... Ааа, това е. Аз ще вземаме с те, моето миче. Вземи се. Ти за тези работи, брат, не се притесняй. Тук май беше. Айде, може ли тук? Айде. Ето така стават нещата. Това като не се отвори до край, няма.
Утва си спокойно. Искам да си лутам спокойно, без балсама да ми достажа. Ай, взема такова, защото към вас е зорни. Това балсама аз трябва да тичам да ги отварям по-бързо от тук, защото това е нагъл. Краде и въшки има. И така. Краде. Просто е крадец. Ето вече такива кръговечко е затворено, няма излизане, няма ходене. Това да го запомни то, къде гледа тук. Си въобразява, че мога да влиза в подземията до безкрай. Аз съм сигурен, че стопирам доста да ги разстрелят, като си по-бърз. Те преценяват, мога ли, не мога ли. Те инжекции бая сме ми спасявали. Да. Днес това ще стигна до конкретната точка, която искам да стигна. Некои имам отгоре. Батон чета патрони, аж ви куба патрони, а да сте. Патрон чета да се купа. А, убили сме двама. Нещо е пак. Нещо горещо. Твоята бедна душа. Ай, тук му се струва нещо, че може да става битва. Къде да легна само? Не става, прав трябва си. Това е за проплярихта. Какво си мисли? Enemy UAV active. Alright, for UAV. Here it is. Okay. Okay, bam. Bam, okay, bam. Make a form of a bitch on the floor in the house. Кой си пада по дестеници? Пада си, когато той е извратено вече. На тези години да си падаш по дестеници. Някой дестен на Мурхиня имаше сега години. Говорил си, съм наре. Аз съм ти баща, бе. Ей, копале. Къде е то? Аз знам Гошо, когато е много вероятно да гледа без, макар че много рядко го прави, това смисъл трябва да си
татко или шесто чувство, като мен да имаш. Gas is moving in. New safe zone highlighted. И така. Тъй глупака. Глупако, глупако. Чири-ди-ди, тя крутакса. Тая сутрин и вчера не се опушил. И така, оня ден, вчера, днеска, утре, 4 дена. И 4 дена мога да караш, 4 дена не имам статъси от разни жужуби на тест. Така, чистката манастирска лодка. Сега ако взимаш по-твърди работи, там вече 2 седмици, смисъл, там няма как. Ай, по-добре изобщо. Не карай, ако си зимвал скоро. Батко Венци, утре си кара колата. Дай ще мина да ми направя тест. Ай, така. Лошо нещо ги свирна там, ако се направи интересен да ми направя тест. Ей, такова. Защото такова. Аз по принцип имам такива по-големи семки лятото. И да, в машиния се едно не съм спирал да брусам сумати време. И като ми направят теста, ще видят, че няма смисъл да ми правят такива тестове. Ще ме съпрат още един път да ми направят още един път тест. И това е, ако продължават, ще кажа, че ще пусна жалба, естествено. Те не може без да си в такова състояние да те спират. И трябва да подаваш такива сигнали. Те правят наред, че няма на то, няма на оня. Без да се съмняват. Те за толкова хора фанаха и по информация. Релокейтинг. Идеята е, знае се кой пише, звъна, нали, дилъра, да им чек, на кой да, що кара ли кога кара. Айде теста, фанат го претекна на две пресечки, къде има пътя за работа, уж. Е, такива са педераси. А уж, приятели, приятели. Как имаш дилър, приятел. Да, приятел ти е, защото му даваш всеки ден по 10, 20, 50 ля. Нали така. Vehicle here. 15 метра. Пуши. И себе си ще изпушим. Enemy UAV active. Аз имам 32 бона, бе! We got recon online. UAV beginning flyover. UAV beginning flyover. We got recon online. UAV is out of fuel. Returning for UAV is out of fuel. Returning for UAV is out of fuel. Returning for resupply. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Moving. Дефри гай, спокойно се тича. Като си ги отправил всичките. Пустих си това там. Това не ми трябва тази тъпотия. Вижда се къде са всички. Три UAV-та и Advanced UAV, и сега са стресирани, сега си викам мане, мане, мане. Та хръупа, няма да се седа. Ело не е там.
Добре. А сега ще направя така. Една тука. Една тука. И аз ще застана. По дяволите. Ето тука. Але? Enemy UAV active. Кой е писал? Данк, са едни такива часове ги даваш води, брат. В смисъл, пиши, брат, утре аз съм почивка, следовате по някое време, дай да се разбереме или еди какво си. Утре към 3 часа. От 3 часа най-голямата жега. А, нека тук. Не. Данка, не има лошо чувство към тебе. Играеме, ще играеме. Батъл пас, кога ще гифтваш? Какво се правиш? Заплата взе. Първо ти заплата. Ти се сванеш, аз ти казвам. Се сване кръст. Ако не почепиш нещо. Пиле на грил. С картофки и количка. И ще не будиш 20 лева. Какво си стиснал такъв? Аз кубек вена ще я взема. Такива интензифлявски работи. Аз си укавам в хората на ме както, ще си стиснат нещо. Вместо да се радваш, това може заплат си взел и гледай, стискаш там. Та и оттепайте се вашата майна убита, ушари. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Repositioning. Loadout drop headed your way. Enemy UAV active. Това ме за кура, този станал тук на количката и чекаре. Вие више ни пускаш ти копале. Ще умреш като пес. Не си пуснах водата, колата долу в водата да бъде. Става тежко тук. То трябва да дойде да го убия, да му взема колата. Еди аз да му излезам, а имам бомби тук. От добра позиция съм. А, някой се опитал да чупи камиончето. Е, не мога да чупи. Значи, демек има някой отзад къде го стреля. Някой отзад е застанал тук. Чекай малко. Е, от тук го фукат нещо. От тук така някъде го фукат. Някой му е застанал и го чекали. Иначе те, нали там откъде ги дава, едно кръгче по-назад, там някъде се парат. Самите тя геройчета. Пикочи. Да те пусна там на ония в морето. Но не е минал граница даже. Моя джип. Да пусна на него ракети. Утре е ден събота. Той глагошката напоследък остава по два дена, поради някои обстоятелства. И... изкарах се с каричката отдолу от бара, правя се самичка, къде не. Тивам тази сутрин, колко ми трябва за самичите? Трябва 5 филии си напих, праснах с сирени яйца. Ама такова готино да са по-влажни и готини такива. Как си знаехте? Repositioning. И... да. Се получава доста добре.
Requesting recon. UAV beginning flyover. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Enemy UAV active. Enemy UAV active. Enemy advanced UAV overhead. Be mindful. Золотая карта. Moving here. Cancel that. О, тук ми спука. Нарочно чекали. Get to the new safe zone. Gas is closing in. You're in the top five, but don't get comfortable. My picture in the figure of the dunk. Трябваше по-късно, не? Тук ги мотна за кръга. Нека се филмират пак. Отгоре с мен има едно копале, къде чекали. То отдолу. И другия е там отдолу някъде. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Call for fire. Target's marked. This is Phoenix 3. Strike it down. Gas is right on your tail. No enemy hits on that run. Само глави, иначе не става. И ще ме убие. Чакай се въздух такова. Къде прави? Добре, добре. Хубаво, че то с бронята го причуках. Копалето мръсно с броня. Имаше едно копале застанало в подела там. Майка му, да, да. Пукне се месото.
Да, че, Йосифе. Така се прави тогава. Ай, браво, Бабвенци! Браво, намален носи! Идет.